Добър ден! Започналото захлаждане продължава и днес. Дъжд с гръмотевици се очакват главно в северна и източна България. На северо-исток има опасност и от градушки. Затова за 7 области там е в сила жълт предупредителен код за опасно време с интензивни валежи и гръмотевични бури. В южните райони обстановката ще остане спокойна, почти без валежи и с доста повече слънце. Умерен северозападен вятър ще продължи да понижава температурите и така максималните на северозапад ще са до 28-9 градуса, а на югоизток очакваме стойности до 34-35. По Черноморието е приятно, със слънце и сравнително високи температури. Повече облаци и вероятност за кратък дъжд има следобед по северното и централното крайбрежие. Морската вода е необичайно топла, със стойности до 26-27 градуса, а вълните ще достигат около метър. В плейните ще се редуват слънце и облаци, но по-съществени валежи и гръмотевици се очакват по северните склонове на билото на Стара планина. Температурите ще се понижават и на 2000 метра височина, очакваме стойности около 16-17 градуса. Вятърът ще бъде умерен от запад. В четвъртък до обяд ще има повече слънце, но следобед отново ще се заоблачи и ще превали. От петък до края на седмицата облаците в страната ще се разкъсват и намаляват. Слаби и кратки дъждове ще има само в планините. Сутрин ще бъде прохладно, а максималните температури ще бъдат около 30-31 градуса. Такова време ни очаква, останете с нас.